Здравейте всички, аз съм Ранго БГ и както виждате днес ще играем Агарио. Отново. Агарио. И предполагам, че ще с Сокола. Няма се лъгвам. Абе, Killer Gaming анонимен ли е? Да, и Killer Gaming, който има само един клип. Ники ще ме изяд. Не, пак ми изяде същия Момо Уинкс. Мен ме изяде Поланд. Аз фаре пак долу. Арера. В долния ляв или в долния десен? Долния дав. Аз го видях, аз па умрях. Как ще ме изядеш, бе? Стига, снимам клип, все пак. Имайте малко уважение. Не мога, лак, палети. На мен ли? Да. Поланд! Не, Поланд! Поланд, не. Ел за малко. Аз съм в долния ляв. Аз съм в долния ляв и някакъв ме изяде. И мен ме изяде. Мамо Уинкс ли те изяде? Да. О, и мен. Аз съм до него, ние щяхме да се видим. Ни? Спокойно, бе, я да ми седиш. Спокойно, спокойно. Не! Изяде ме. Ай, си. В долния ляв съм. Аз съм почти съм долния ляв. Бързо, аз пък къде си? Чакай! Емо, почти съм при тебе. Почти. Ранго, Ранго! Ранго, бягай, бягай, бягай. Айде, бързо. Айде, бързо. Аз И темата ни изяде. по принцип, аз пъти ще да ме изядеш, ако... Да. Това за малко. Аре, пак там. Изяде ми някакъв. Да мен за малко също да ме изяде. Много трудно, защото като си малък всички те изяждат. А като станеш малко по-голям си жертва за по-големите от тебе, понеже те искат масъл. Да. И като се раздвоят, стават много силни. Аз съм в долния ляв, бързо. Аз съм в горния десен. Горния десен ли? Не, отивайте, аз отивам в долния ляв. Аз съм в долния ляв. Чакайте, аз сега идвам. Бързо, аз. И аз съм се запътил на там. Аз съм най-долу, сега тръгвам ляво. Му изядох ли? Не можаха за малко. Аз па съм в долния ляв, бързо. Отивам, на там съм. Аз съм почти там, чакайте ме. Момо Уинкс! Момо Уинкс! Не сме си приятели, нали? Не. О, мале! Изядох някакъв. Изяде ми викай така. някакъв Кики ме изяде. Кики ме изяде. Не викай така в клипа, бе. В 36 точки съм. Дано никой не Аз съм ме излапа. 190. 190 кога е, човек? Аз съм на 19 още. Ти тук що някой те изяде. Да. И за мога да изяде. Аре, отивам в долния ляв, аре. Добре, отивай. Hello, BG, what the fuck? Ранго! Бързо. Ма ти се бутна в мене, аз съм по-бавен, не знаеш ли? Аз съм долу вляво. Някакъв ме изяде. Аз съм долу вляво. Ние се разминаваме. Аре, в горния десен, защото никой не ни яде. Окей, аре. Аре, горе вляво. О, не, горе вляво съм много. Горе десен. Горе десен. Аз съм там! Спълна ми беше точно там. Емо, не, това не си ти. Не. Прочет. Обама ще ме изяде. Не, той не е Обама. Его е Обама. Обама, той е сигурно, той е на Франция. Аре, изядохме. Имах 313. Аз съм горния ляв. Горния десет съм. Че и аз съм там. Чакай, още не съм. Стой. Някакъв французски. Да, бързо Емо. Ето те. Бягай. Тръгайте надясно и аз тръгвам. Долу, Емо. Яш. Колко точки имаш? 29-30. Аз съм 32. Ето! Аз съм вляво. Горния ляв ли? Да, горния ляв съм. Емо. Чакай да го видя. Не. Емо, аз па ние се борим за една плачка с Емо и някакъв голям ни изяде. Горния ляв ли аз па? Това беше доста смешно. Окей, отидам. Аз съм горния ляв. Не съм още. Джърмани ще ме изяде.
изядах един. Аз Я съм си в горния ляв. А? Аз съм в горния ляв. Къде си? Ето идвам, чакай. Не, някакъв ще ме изяде. Емо, сигурно не си в горния ляв. Почти съм горния ляв. Ми, Не, ето. другия, бе. Тук съм. Ето те, Ранго. Ето. Емо. Чакай. Кой ви е на първо място? Емо, играй, нищо. А не ме... Абе, аз видях с Емо. Аз съм с Емо. Абе, кой ви е на първо място, бе? Мъгъра. Дай на Сноумен. мен. Снова. Очай да събера малко маса, това да го Емо, изям. идва и аз съм. Ето те. Емо, дай ми малко маса. Как? Ето. W, бе. Трябва да съм малко Как по-голям. да стана цял? Трябва да се изядеш. Той ми изядох глас. Да събера малко повече. Лили някакъв. Не да го взема. Ще го изядеш. Чакай да не те изям. А ти да ме изядеш. Аз съм по-голям от теб вече. Тук има някакъв. Дай ми едната твоя част. Дай ми едната. Как? Ето го Ти то. се изяда. Аз храна Емо постоянно. Той и стана огромен. Ама Емо, стига влиза в него, ти не внимавай. без да искам. Ти в мене влезна направо. Не бе. Ставам голям. Емо, идвай. Пазете. Идвай. Аз тук Горе в дясно ли? Горе вляво. Нали в дясно, бе? Бяхме, ама ти каза вляво после. Някакъв китаец тук. Не гони. Уи! Горе Емо, вляво, горе ляво нали? ли си? Дай чакай, почти. Мали! Чакай. Ще го взем. Взеш го, давай. Аз отивам нагоре вляво. Емо, Тръгнал съм. Ето го. Няма мога да го стигна. не бе, Русия. Чакай, ела. Емо, не се престаравай, мен ме изяваха. Путин! Исках да влезна в Значи тебе. аз съм при тебе, аз па Путин и при мене. Стой, не, изяда ми някакъв Германи! Да, Той Германия е на Германи е... четвърто място. Путин изяде Германи. да, ясно. Значи си при И мен. Германи се разделя супер Горе в много. ляв ъгъл, горе ляво. Еми, то там са най-големите изядени. Ама там е интересно, че бягаме. Някакъв ме изяде. Аз бях горе вляво и някакъв ме изяде. Фуджура. Някакъв ме изяде. Изяде ме фуджура. Кото фуджур. Извинете, че викаме толкова много на клипа, но просто се превъзбуждаме и ето някакъв пак ме изяде. И мене. Не, още не ме изяло. Аз съм горе ляво, Не бързо. съм качвала много отдавна, предполагам ще кача клипа, който снимах преди 2 месеца, 3, може би. Помощ, help me. Тръгнал съм. Също така искам да ви попитам на какво да играя, Умрях аз. защото въобще не знам. И нека и игрите мен не са особено тежки, защото и без това Аре, долу дясно. компютъра ми нещо има много вируси. Даже може да ми кажете, ако искате програма за Къде? снимане по-добра от Долу Bandicam. дясно. Долу дясно. Ето те! Кюрпичес! Ето те. Долу Че дясно ще ме ли? изядеш. Чакай. Не. Не те изядох аз. Да, знам. И се Се каза малко Ам, да... Емо ме изяде. Тихо Пак същия. малко. Аз при теб съм, значи. Някакъв... Пак същия го видях. Стой. Опитвам се да снимам Аз да клип. стане на място. Ще те видя. Горе десно. Ето те. Чакай. Дръж. Опитвам се да снимам Не, клип. хъпни малко, то малки. Така. Са го изяш, са го... То се съживи. Дръж. Ще млъкнете ли за малко? Опитам се да обясня нещо. Яж. Ох, изядах един. Аз съм в горния десен. Аре. Аз това. Ела с мене. Горе в дясно. Някой ще ми даде ли малко маса? Еми, ние само сме горе-долу равно. Да. Колко Ти- ще? И аз съм 64. Еми, аз съм 104. Аз съм 104. И аз съм 44. 54. Ела, дяволче, не ще да идваш. Не ще. Така, всъщност клипът ще свърши след малко, затова до скоро и до след малко предполагам.